Ако бъде съвет към всички други, които слушат това видео, аз си правя план още първия ден, как ще процедирам с това лице, за което ще бъдем заедно 2 или 3 месеца, зависи колко ми е договора. Този план се старая да го изпълнявам, но не е възможен навсякъде, защото и хората са различни. Била съм на много места и първото нещо, което си поставям, искам да разговарям с хората, с този, когото ще сменя, какви условия е предлагал той на семейството, на самия човек, за който се грижи. И тогава се съобразявам и аз с това, за да не променям много или моите изисквания да са много по-различни от това, което е предлагал колегата ми или колежката ми. За това се съобразявам, но плана задължително го правя.